много игри и детски смях, детска градина Слънце отбеляза Деня на българския спорт. Празникът бе под надслов «Растем здрави и силни». В програмата бяха включени общо развиващи упражнения, музикални и състезателни игри според възрастта на децата и при спазване на противоепидемичните мерки. В детското заведение се възпитават 132 деца в 5 възрастови групи. Спортния ден те сформираха 5 отбора. Най-важното е още от предучилищна възраст да развиваме тяхната двигателна активност. По същия начин изграждаме любов към спорта и не само към спорта, а и към природата. Детското заведение често организира разходки с децата сред природата, а целта е създаване на навици за физически упражнения от най-ранна детска възраст. Споделя Младенова. Децата се учат на уважение един към друг с тези игри. Учат се да бъдат, да помагат на по-бавните. Учат се да бъдат силни, здрави, смели, да бъдат толерантни. Най-много се вълнуваха децата от подготвителната група, тъй като това е един от последните им спортни празници в детската градина. Бъдещите първокласници се състезаваха в играта бързи, смели, сръчни. Трябва до другия, който преди теб да ти удари ръката и да тръгнеш, да вземеш купчето, да завъртиш около обръча, да го пуснеш в другата кошница и да завъртиш около кошницата и да се върнеш и да удариш на другото ти другарче. И на теб харесва ли ти тази игра? Да. Искаш ли сега да ни покажеш как се прави това, което разказа? Да. Всички отбори се представиха отлично на състезателните игри и всеки от тях получи купа с логото на възрастовата група. Празникът завърши с народни танци.